Здравейте хора, това съм аз, XX Shadow Video XX2017. Сега ще играем на Clash Royale. Имам легендарна. Така. Да се направя дек от легендарни карти. Спарки. Само тук. Мартине, нали знаеш? Инферно тук. Айс тук. Лок тук. Апто ит за... Майнер. Майнер тук. Ох, без да искам. Мега Найт. Там. Накам. Аз знаеш какво е. И това хора не е привейт сервер, ми хакат. Защото, виж, 13 левел макс. Вижте, 13 левел макс. И така да изиграем. Ма всички ще те напиша, че е тайникам. Какво? Мамо, ще не ги подобрива. Но какво ме интересува, нали ония тук от телефона? Точно убиеха. А как ли ми копира този интернет? Аз понеки не съм това най-писа. Аз понаписа. Те ли си взела айфите? И електронни. Аз съм взела половината карти. А не всичко. Фак. Кой път нарисува? Оня. И ти имаш тук. Какво? Там. Какво? Какво? Електроизът. Аз виждах точно. Кой ще победи първи едно какво? Аз ще победи. Маби. Мам, си го слапай, че ще побед по-лесно. Защо? Защо този по-слепа? Аз загубих. Напим да има колата една. Дали аз ще победа ли той? Не се знае. Аз ще победа. Фак. Да сложа две легендарни слова. Кой да сложа? Може би ще сложа зад. Хора, това е много як хак. Мартине. Казвам ви го. Изтегляте си го, много е хубав. От Android 1 се тегли. Или от Android Club. Изтегляте си го откъдето искате. Да, откъдето искате. И играйте. Ставайте добри. Учете се от тук. И на оригиналката вече ще можете да играете. Добре, ако сте нубове или нещо такова. Понеже аз бех на четвърта. Един приятел ме дигна. Никой не се Един приятел ме дигна на четвърта. Но бех слаб и затова се стеглих това. И да се тренирам тук. Виждане хора. И това беше от този клип. Да ви е харесал. Дайте палец нагоре, ако ви хареса. Ако не, пак дайте.
И се абонирайте за канала ми. Това беше моят влог за Clash Royale от Android 1. Довиждане, да ме харесва.